Чакай малко. Нищо няма да казва. Абсолютно нито една дума да пусне. Цяла България по мене внимание. Хайде, стига толкова. Махате си от вас. Не само махате. Ама не искате, стигате. Махате си. Добре, бе, не ме бутам. Ще те бутам. Махай си. Изчерпай, изчерпай. Ама изчерпай тук, ма. Ама ти не ме ли ръчна? Изчерпай. Ти нямаш право. Ти нямаш право. Още от рано сутринта с пет частите окупираха 9 адреса в селото. Според прокуратурата, жертвите на трафик били основно жени и деца. Парите, които са придобивали от така организираната дейност, която според нас е престъпна, са, да ги наречем, инвестирани в къщите, които виждате. Акцията идва след разследване на областната дирекция на полицията във Видин. Сигналът дойде от наш оперативен източник. А успяхте ли да стигнете до жертви на трафика и на проститутка? Разбира се. Бихте ли могли да кажете колко са свидетели? Към момента не мога да коментирам такива факти. Установяват се тепърва свидетели, появяват се нови лица, които искат да свидетелстват. Живеещите в луксозните къщи ромски фамилии коментираха ситуацията така. Прибил незаконно доказателство има! Ма от билки ли изглежда така тази къща? Да! От билки? От билки, там са скъпи билките, просиме всичките! Хората дават милостивни, разбирайте, че ни гледат, че просим, че сме в България. Просят и българи, всички просят. Не са само в Швеция, Англия, навсякъде. Аз може да ви изведа зад границата, като има митничари, полицаи. Мога ли в чулата се завържа? Общо 9 луксозни имота бяха претърсени от разследващите. Освен задържаните 9 души са конфискувани и луксозни коли. Тези къщи, които виждате, са потресаващи на фона на цялото село, може да го видите. Още ако се окаже, че са придобити от престъпления, тогава би трябвало държавата да се ангажира. Съмнявам се, че с социални помощи или с телк, или без да си да имаш един ден работен в живота си, можеш да построиш и да придобиваш, да строиш такива сгради и да придобиваш хикшестици и други скъпи. За разследването са информирани компетентните шведски власти. Ще бъде изготвена и молба за правна помощ и европейска заповед за разследване.